Здравейте! Аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути в петък, 23 април. Международен ден на книгата е днес. Затова използвам повода, за да цитирам един страхотен автор, Пауло Коелю. Слушайте, има три неща, които възрастните могат да научат от децата. Да бъдат радостни без повод, винаги да са заети с нещо и да се стремят с всички сили към това, което истински желаят. Под секрет ви казвам, следвам тези принципи неотлъчно и за това съм щастлива. Ето какво ще видите в предаването днес. Влак излезе от релси по линията Русе Каспичан. Няма жертви и пострадали. В Пловдив не достигат дарители на кръвна плазма, необходима за лечението от COVID. Пържени яйца а ла Калчо Петков. Колко трудни може да са най-лесните рецепти? Тези и още теми, разбира се, в минутите до 6, но да видим в картата на България къде ще ви заведем днес. Предаваме от Русе, Пловдив, Стара Загора, Разлог, Троян, Варна, София и село Чучулигово до Благоевград. А на живо се включват Роман Сушков, Деси Петкова, Слави Илиев, Дани Цекова. Здравейте, колеги! Днес започваме с неприятен инцидент, който следим от сутринта в Русе. Районът между Ветово и Сеново на около 40 км от Русе продължава да е отцепен. Движението е спряно. Тази нощ там товарен влак излезе от релси. Няма пострадали хора, но са се обърнали няколко цистерни с гориво и са разрушени над 2 км железопътни релси. Следим по БНТ ситуацията от сутринта. Роман Сушков ще ни информира за последното развитие на събитията там. Романе? Здравейте, ние сме съвсем близо до мястото на инцидента. Зад мене може да видите влака, който все още е там. Това е, което виждате, е последния локомотив в задната част на композицията. Той е тласкал. Ето сега в момента извършва, доколкото виждаме някакво движение. Пред него има 28 вагона, а отпред е влекача, локомотива, който е теглил тази цяла голяма композиция. Една скоба отварям само интересна. Това е трасето на първата ЖП линия на България. През 1864 година се открива тя. Русе-Варна. И така, инцидентът е станал в 1 часа и 5 минути нощта по неизяснени за момента причини. Един от вагоните, цистерна, излиза от релсите, продължава да се движи, забележете, около 2 км, да се влачи от цялата огромна композиция, която сигурно е дълга над 400 метра. И повлича още 4-5 вагона след себе си. Истински късмет е това, защото тези цистерни са пълни с бензин. Знаете колко опасен е той. Собственик на състава, на целия състав, е частното акционерно дружество Българска железопътна компания. Както пише на техния сайт, това е първия частен национален превозвач. Ето какво казаха на място представители на различни институции, които от нощта са тук. На километър 38 плюс 500 е възникнало дерелирането. Един от вагоните е излязъл, след което около 2 км се е движил по този начин с дерелиралия вагон. И в последствие на 41 км вече изпадат всички останали вагони. В никакъв случай състоянието на инфраструктурата не е лошо, което да означава, че не е безопасна. Напротив, безопасна е инфраструктурата. В момента течат текущ ремонт в този участък. Поради тази причина скоростта в мястото на дерелиране е 25 км в час. Преди това са се движили много други влакове и не е имало никакви проблеми. Карали са гориво бензин. Нашите действия бяха съвместни с колегите от НКЖИ. След обезопасяването на района,
започнаха действия по спиране на изтичането на гориво, тъй като имаше изтичане на гориво от две от цистерните. За случая е уведомен вече главния прокурор и заместник главния прокурор по разследването, като с тяхно съдействие очакваме най-добрите специалисти по подобни происшествия да дойдат на място и да ни помогнат при извършването на огледа. Вече имаме информация за това, че тримата машинисти, които са управлявали локомотивите, не са употребили алкохол. Хубавото в цялата работа, ако може да се каже хубаво, е, че е извън населеното място, на около 5 км от ЖП гара Ветово. И така, както казва кмета на Ветово, хубавото е, че е далеч от населеното място. Хубавото е, че няма жертви, няма пострадали хора. Днес наш екип беше тук, разбира се, разговаря с хората във Ветово. Те даже не бяха разбрали по обяд за инцидента, но изразиха тревога, защото товарът е изключително опасен. Както чухте, специалистите от Националната компания Железопътна инфраструктура смятат, че ремонтът, който се извършва, не може да е причина за този инцидент, но това се изяснява. Днес техника осигуряваше достъп до машини, които източват горивото. Това е най-важното, да се обезопаси района, а пък според пак Националната компания Железопътна инфраструктура ще бъде затворена тази линия най-малко една седмица. Информацията е, че пътниците на влаковете, на пътническите влакове се извозват по обходни маршрути, така че проблем няма. И това е за сега. Продължаваме да следим ситуацията от Ветово. Благодаря ти. Още информация, разбира се, очакваме и в следващите емисии на По света и у нас. Днес беше пуснато движението в ремонтирания участък от магистрала Тракия между пътен възел Чирпан и пътен възел Чирпан Изток. Това са 10 км. Продължава обаче ремонта на над 23 км до пътен възел Стара Загора. Има алтернативни маршрути, разбира се, и каквото има да се каже още по този въпрос, ще го каже сега Деси Петкова, което предава на живо. Деси, здравей! Здравейте от автомагистрала Тракия. Точно така, движението в 10-километровия участък бе възстановено днес малко след 12 часа. Както знаем, ремонтът стартира през месец февруари. В началото на месец април бяха открити 6 км от общо 17-километровата отсечка. Днес 10 км. Възстановена е носимоспособността на пътното платно. Положени са 3 пласта асфалт. Подменени са мантинелите. Положена е маркировка, включително и сигнализираща маркировка, която евентуално, ако водач заспи зад волана, ще го връща на пътното платно. Ремонтирани са и 9 съоръжения, а самата асфалтова настилка е правена по метода на студеното рециклиране. Но повече за това да чуем сега от Агенция Пътна инфраструктура. Ремонтът на следващите 23 км е аналогичен като ремонта на 10 км, по които в момента ще тръгне движението. Отново говорим за подобряване на основата от трошен камък, надграждането с асфалтови пластове за достигане на тежкото уразмеряване на конструкцията и издържливостта и плюс съоръженията. Ние в този участък, както знаете, направихме 9 съоръжения. Съоръженията там също ще бъдат с възстановени елементи, за да сеченията да отговарят на изискванията за носимоспособност. Както разбрахте, ето и в момента тук тече ремонт на 23-километровия участък от пътен възел Черпан-Исток до пътен възел Стара Загора, като отново ще бъде подменена асфалтовата настилка. Само трябва да кажа, че за всеки километър асфалта се приготвя по специална рецепта, за да може да бъде увеличена носимоспособността и той да издържи дори и на най-тежкия трафик. А до тогава са осигурени обходни маршрути. Обходният маршрут е по стария път от Черпан за Стара Загора. Очаква се ремонтът тук да приключи до краят на месец юни, но единствените притеснения на строителите са от времето. Ще попречи на този ремонт, ако има много дъжд. Иначе с началото на летния сезон ще бъде открит и този 23-километров участък.
Деси, благодаря ти. Сега сменяме темата и продължаваме с призив за кръводаряване от кръвния център в Пловдив. Заради многото болни в пандемията, сами разбирате, че нуждата от кръв и хематологични продукти е наистина голяма. Още повече, че част от редовните дарители също са под карантина. Подробностите ще видим сега в следващия репортаж. В разгара на пандемията от COVID-19 много са болните, които се нуждаят от спешно преливане на кръв. Затова екипът ни идва тук в кръвния център в Пловдив, за да дадем гласност на предстоящите кампании за кръводаряване и да проверим какви са наличните продукти. За сега от Центъра по трансфузионна хематология в Пловдив успява да реагират бързо на всяка заявка за кръв и кръвни продукти от лечебните заведения в региона. Но определено има нужда от още дарители. Хората се отзовават да даряват за свои близки, познати, за непознати хора. Сега ситуацията се осложнява от факта, че има твърде много болни от коронавирус, дарители, хора, които са в карантина. А за съжаление, освен коронавирус, има много други заболявания, които се нуждаят от това лечение. В дните около Великден медиците от кръвния център вярват, че хората ще отворят сърцата си и ще помогнат на нуждаещите се, а те наистина са много. Всички сме хора, трябва да си помагаме един на друг, така че предполагам, че на всеки трябва да се отзове на такъв момент, когато някой има нужда. Трябва да си помагаме всички. За кой път дарявате кръв? Това ми е, предполагам, четвърти-пети път. Седми или осми път. Защо решихте? Ами, познат има нужда. А правили ли сте го някога така чисто благотворително, без да знаете за кого дарявате кръв? Да, може би два или три пъти, не съм сигурен. Нямам нищо страшно в това нещо, трябва да се дава кръв все пак. Днес на призива за безвъзмезно кръводаряване се отзоваха множество хора от квартал Коматево в Пловдив. Още акции са предвидени утре и в неделя. На 24 април, събота, арменската общност в Пловдив и въобще в България отбелязва в този ден в памет на загиналите от геноцида в началото на Първата световна война. Тяхното желание е да направим добро, да спасим живот в памет на тези, които са го загубили. Съжалявам, че се вълнувам толкова. Районният център по трансфузионна хематология Пловдив има дългогодишна традиция на цветница да организираме акции за безвъзмезно доброволно кръводаряване. Всеки, който се чувства здрав, може да отдели малко от времето си и да посети центъра, за да спаси нечий живот. България в 60 минути продължава. Ето вижте как. Къде се намира единствената у нас екооранжерия, която създава продукция за местните детски градини? Женска бригада ремонтира и боядисва църквата в село Чучулигово. Защо изчезнаха връбчетата от градовете? Наживо от Борисовата градина Айше Сали. Знаете, здравословното хранене на децата ни е кауза на предаването България в 60 минути. А Троян е първата община в България, която създава зеленчукова и овощна градина специално за нуждите на децата в детската градина. Отглеждат екологично чисти продукти и са взаимствали опита на Франция в това отношение. Ето една история, която много си струва да видим. Темата за здравословното хранене винаги е актуална, особено здравословното хранене при децата. Намираме се в първата в България биоградина, създадена за да бъдат хранени здравословно децата в детските градини в Троян. На терен на бивше училище в махала Кнежки лъг в Троян са изградени три оранжерии за биозеленчуци. В момента са засадени най-ранните пролетни зеленчуци – марули и лук, които вече се берат. В средата на април предстои да се засадят домати, а след това – краставици и чушки. За зеленчуците в оранжерията се грижи Майя Генкова. По какво тези марули се различават от другите? Различават се по това, че са напълно чисти от всякакви химични вещества и торове дори. Това е напълно естествена маруля, салатка за
дечицата от детските градини, дори когато са толкова големи, почти килограмови имаме, те са много крехки и са много вкусни. Използваме естественото плодородие на почвата. Другото, което е вложено в тези марули, това е вода. Всичко ще бъде отглеждано без изкуствени торове. Такива са нашите намерения. Или ако се наложи някаква намеса, ще търсим биологичен начин за борба с вредители, с болести. Освен оранжерията са създадени и две овощни градини – ябълкова и сливова. Сливовата вече е на 4-5 години, като от декар очакваният добив е между 300 и 500 кг. На 3 декара са засадени 556 ябълкови дръвчета и се очаква да се получи солидна реколта от около 10 тона годишно. Тъй като е предназначена за социалните домове в града, главно детски градини и други подобни учреждения. Сорта е специфичен с това, че се води като имунен сорт на ключовите заболявания при ябълката. Тоест, тук пръсканията са минимизирани. Заедно с създаването на екоградините, в детските заведения в Троян е създадено и обединено хранене на децата и храната се приготвя за всички в кухня майка, като се използват основно български продукти. Освен направеното до тук, ще бъдат поставени и кошери, за да могат децата на Троян да получават и чист планински мед. Закона за обществените поръчки много често е бариера пред това да избираме най-доброто за детското хранене. Затова решихме ние, община Троян, сами да произвеждаме плодове и зеленчуци, за които да бъдем напълно сигурни, че са екологично чисти и полезни за детското здраве. Предстои обединеното здравословно хранене през следващата година да бъде въведено и в училищата в Троян. Продължаваме да следим случая в детската градина в Разлог, за който ви разказахме преди дни. Там майка твърди, че детето е било затварено в тъмна стая за наказание от учителката. Специална етична комисия заседава днес по този казус и Слави Илиев ще ни каже какъв е развоя. Слави, здравей! Здравей, Мариана. Ако ми позволиш в самото начало едно малко отклонение, само да кажа, че зимата от Разлог не си е тръгнала още. Искам да предупредя всички, които ще прекарат уикенда тук, да си вземат топли дрехи. Не знам дали ще разговаряте по синоптичната прогноза с Хриси, но мисля, че е удачно да кажем, че тук наистина е много студено в Разлог. И сега по същинската тема. Цветана Юрукова, член на тази етична комисия, самосезирахте се по жалбата, събрахте се днес и какво решихте? Значи ние снощи изслушахме и двете страни по жалбата. Много внимателно и много дълго дебатирахме още с нощи. Днес се събрахме и пак около 2 часа разисквахме. Но ние не можахме да намерим преки доказателства, че госпожа Велева е затваряла детето в тъмна стая и го оставила само. Но тя отправила към него устни заплахи, което е недопустимо и противоречи на етичния кодекс и на методите на възпитание в детската градина, което и уронва престижа на детската градина. Затова комисията днеска разисква дълго и предлага, комисията предлага да й бъде наложено административно наказание. Какво ще бъде, какво ще рече административно? То изцяло ще бъде взето директора на детската градина? Да, комисията само предлага. Последната дума е на директора на детската градина. По кодекса и по етичния кодекс следват няколко типа наказания, които тя трябва да реши какво да бъде. Всъщност с нощите сте обсъждали дума срещу дума, както да, се казва. Точно така. Майката казва едно, учителката казва друго. Ние нямаме преки доказателства. Не можем да го докажем ние това нещо, дали наистина детето е затваряно. И слушахте ли другите родители? Част от тях застанаха с подписка зад учителката? Да, много от родителите застават зад учителката и казват, че това не е вярно. Също така е проведена и анкета, доколкото се запознахме с всички документи. Ние се запознахме с всички документи, предложени по този казус. Случай е изключително неприятен. Не знам дали друг път в Разлог се е случило нещо подобно. Аз не знам. Имаше преди много години. Да, такъв случай от недоволни родители.
при който се взеха съответните мерки. Сега госпожата работи много добре, всичко е нормално при нея. Надяваме се да няма други такива случаи, защото това уронва престижа на всеки един учител. Цялата гилдия даже застана зад колежката. На нас ни е много неприятно да се занимаваме с тези неща, защото това се отнася до всеки един от нас. Обществото ни гледа от всички страни и ние всички сме пряко засегнати от това нещо. Сигурен съм, че сте взели и мнението и на останалите родители. Все пак техните деца са в същата група. Да, даже по стечение на обстоятелствата, моята внучка също е в тази група. И аз разговарях много надълго с моята дъщеря, която каза, че нямат оплаквания от тази учителка и застава твърдо. Родителите с малки изключения, застават зад госпожа Велев. Детето е било малко по-буйно, така слушаме от родителите. Нямаме право да го обвиняваме, но все пак така коментират и останалите. Ние, учителите, имаме дълъг опит и сме виждали, нали, най-различни деца. Децата всяко си има характер, начин на държане, което също е важно и от семейството, нали, да бъде. Първо семейството има много... Да, на първо място семейство, да. Слави! Но ние имаме все пак методи, с които трябва да прилагаме, за да направим тези деца, нали, да са... Слушам те, Мариана, може би имаш въпрос към... Да, как се процедира в случаите, в които наистина има така дете, което е трудно дете, никога не е виновно детето, каквото и да става с него и както и то да се държи. Децата са невинни, те са обременени от странични фактори, от семейна среда, като, разбира се, не коментирам конкретния случай, излизам извън този контекст. Какви са механизмите за действие в случай, че има проблемно дете? Това искам да попитам. Има ли варианти то да ходи на психолог? Препоръки да направят към родителите за психолог, възпитателите в детската градина, в случай, че има такъв проблем? Как процедирате с такива деца, които са малко по-трудни в случая като това дете, например? Препоръчвате ли на родителите да вземат някакви мерки, дори психолог било то? Да, абсолютно. Почти всеки учител се е сблъскал с такъв случай. И учителя даже е длъжен да потърси родителя, за да изяснят отношения, за да го насочи към специалисти или поне да му подскаже той да потърси специалисти. Но всеки сам отговаря, нали, за своята работа в детската градина и всеки трябва да каже докъде е стигнал в тези неща. Важното е, че има някаква превенция все пак. Ами има, даже в града имаме такава, нали, за подкрепа на... Как беше точно? Център за обществена подкрепа имаме, който всеки родител може да се обърне, когато детето му има нужда от такава помощ. Но учителя също е длъжен да му подскаже или да го насочи към този център, защото там има психолози и други специалисти, които работят с такива деца, които са в помощ и на учителите. Добре, благодаря ви. Искахме да разговаряме с директорката, но миналия път говорихме с нея. Само ще допълня за финал, че в понеделник от Регионалния инспекторат по образованието в Благоевград ще присъства тук в детската градина за последни подробности от този случай. Да, благодаря ти, Слави, за това, че ни информира по случая. Пак казвам, коментара за това как трябва да се процедира към трудно дете не се отнася за конкретния случай. Просто напомняме, че има такива механизми. Колкото до това, дали си имаш работа с трудно или с по-лесно дете, работата ти, ако е такава, да гледаш деца и да се грижиш за тях, било то в детска градина или в началните училищни класове, то ти трябва наистина да имаш призвание за това, което означава безкрайно търпение и безкрайна любов към децата. А сега ще ви покажем още нещо от полза за изграждането на ценностната система на нашите деца. Как да си направим красиви предмети от буклуците вкъщи? Проектът «Чрез изкуство към промяна» е чуден за прилагане у дома по време на пандемия и е от полза за околната среда, което ние много обичаме. А заслугата за него е на Варненската фондация «Академия за рециклиращо изкуство». И сега с Даниела Цекова ще влезем в едно екоателие, за да видим как става това. Дани, здравей! Какъв тип отпадък, буклук от вкъщи използвате, за да правите такива красиви неща, които виждам около теб?
Изключително много, изключително разнообразни, Мариана. Ето това е една китара от картон, която дори издава звуци. Сега не мога много добре да ти покажа и много добре не мога да свиря на китара, но пък чухте, интересно, китара от картон. Много добре се справи. Другото, което ми се стори много интересно е, ето, от такива касети могат да се направят вази за сухи цветя. И понеже в началото анонсира, че Айше Сали търси връбчета, ето тук едно от нашите връбчета. Сега какво се твори тук? Ето тук от великденска яйца, нещо, което предстои, се получават свещници. Нещо много интересно. Тук има и вазички, но по-нататък ще разберем всичко това от Натали и от Нора. Здравейте! Здравейте! Сега, какво правим в момента? Това е последното нещо, което Нора донесе от пластмасови бутилки, нали така? Тук има една жабка, която вече е направена. Абе, въобще човек само да има фантазия. Точно така. Хубаво е да има фантазия, ако евентуално има желание да твори, а не знае точно как да го направи, ние сме на среща да покажем. Това са различни варианти от малки и големи бутилки. В общи линии режеме гърлото на бутилката, свиваме, получават се различни като височина. Могат да бъдат саксийки, поставки. Ние в момента искаме да направим нещо като великденски поставки за яйцата. Използваме пластмасови бутилки, които след като изрежем и залепим стиксо, започваме да ги облепяме с така известната техника папие-маше. Лепило може да се използва натурален вариант като брашно размесено с вода, също се получава. И в съчетание с хартията, хартията е нашия допълнителен вариант за рециклиране, тъй като използваме отпадъчна хартия. Много интересни неща има тук. От касети, през картон, през какви ли не неща. Кои са най-интересните отпадъчни материали, които ви носят тук и се получават такива красиви неща в последствие? Най-интересните, които аз бих искала да ми носят, наистина са аудиокасетите, грамофонни плочи, стари играчки. Иначе основно се генерира като отпадъчен материал пластмасови бутилки. Най-много стара хартия, дрехи. Правиме различни неща с тях. Като се почне от различни сувенирни играчки за интериора, пана, картини в нашите канали, страници, навсякъде в работилницата могат да се разгледат какви творения сме правили. Та така, ползваме различни материали. Сега ще питам Нора, която дойде само преди малко и вече почти е готова. Разкажи ни, защо идваш в тази работилница? Ами, мисля, че това, което Наталия прави, е много важно, защото съчетава красотата на изкуството и важността от това да рециклираме и да опазим нашата планета и да създадем красиви творения с това. Затова мисля, че нейното дело е много важно. И това цвете отзад също е много красиво, както и много лампиони тук. Кажете ни, за да стигнат тези отпадъци до вас, освен че много хора идват, предстои и една акция утре. Къде ще бъде тя и кого да призовем да дойде, на кое място? Да, утре ще имаме акция за почистване. Ще бъде в квартала Спарухово, обръщача на автобусите, спирка Зора. Там се събираме в 11 часа и тръгваме, раздаваме си чували и ръкавици. Тръгваме да почистваме гората нагоре и съответно, който има желание, може да се включи. Ще имаме и транспорт, който ще извози вече събраният буклук. И така, една чиста пролет започва с почистване на замърсени райони. Понеже имаше една тема преди малко за това, че на децата трябва да се обръща внимание, да сме много търпеливи. Как изкуството учи на търпение? Разбира се, си личи вниманието от ваша страна към децата. Да, определено. Изкуството, освен че учи на търпение, има и много други, нали, ценни качества, като развива финна моторика, креативност, изобретателност у децата. Така че е много важно и съответно в съчетание с отпадъчните материали пък има една добавена стойност и аз обичам да го наричам изкуство и социална отговорност. Какви най-често буклуци намирате, когато отивате да почиствате? Ами най-често пластмасови бутилки.
пластмасови бутилки. Даже така съм членувам в зелената екип от организации, в които даже те се включват с почистване в други градове. Иска да направим един одит на отпадъците, които са изхвърлени, за да видим конкретно какво най-много. И нашата гора, аз онзи ден видях, бутилки, кенчета, стиреопор и така, основно. Благодаря, пожелавам успех на акцията и не можем от Варна да не завършим с, ако се чудите къде са изчезнали варненските гларуси, лятото идва, ето, един от тях е тук към теб, Мариана. Дани, благодаря ти за закачката, все показваш препарирани птици, а ние търсим живи. Но, като забелязвам, една тенденция напоследък така се наслагва и тя е всичко живо, чисти, префасонира, обновява и това е страхотна новина, така че благодаря, че този знак идва и от Варна. И в следващия репортаж ще ви разкажем пак за хора, които чистят и разкрасяват. Или по-конкретно за една дамска женска бригада, която боядисва черквата Свети Георги в Петричкото село Чучулигово. Помагат им само свещеникът и един чужденец, който от известно време се е преместил в селото. За самоотвержените дами разказват Ирина Николова и Иван Терзиев. Преди няколко дни свещеникът направил призив към хората в селото да се боядисат черквата преди Великден. На молбата му се отзовала само една жена от Чучулигово и още няколко от съседното село. Черквата е построена преди около 30 години от местните хора с голямо желание, защото преди това нямали молитвен храм. От тогава до сега атмосферните условия са оставили своя отпечатък. Мазилката вече пада, има и течове. От няколко дни доброволците са се въоръжили с мечета и четки, за да подобрят поне външния вид на храма. Аз реших и направих своя избор, че мога да се включа с ръцете, с четката, с мечетата и така да украсим, да ни стане по-празнично, да може да посрещнем най-светлия празник, Възкресение Христово. Всички да се зарадват, да сме празнични. И кой да накараме? Да поедисва или да помага някой? Нема кой. Е, ние бехме горе. Нямаше стълба. И започнахме да викаме да ни докарат оттатък стълбата. Няма един човек да мине, да му кажем да дойде да ни докара стълбата. Не може да слезем от скелето. Няма хора. И на черквата много малко хора идват. Тя черквата и затова няма средства. Откъде на черквата средства, ако няма богомолци? Идват много малко. Наравно с дамите работи и отец Стоян. Сам сглобява скелетата, стълбите и дори прави кофраж, за да излее бетон в двора на храма. Само боята е дарение от жители на селото. Без мене не могат. Сега стълбата им слагам, да може да слезат, па да преместим, да оправим. Няма как. Поне един мъж трябва да има. Преди 3 години е ремонтиран покривът на храма, но заради некачествена работа и разместени керамиди вече е протекал. Единствено Владимир, който е от Русия, но от 5 години се е преместил в Чучулигово, няколко пъти се е качвал, за да се опитат да го оправи. Я от 4 години я помагам. От 4 години помагам. Дори за тази стена помагах. Кръста изправях, беше наклонен. Дворът на черквата е голям. За овощната градина и зеленчуковата се грижат отново свещеникът и съпругата му. Отец Стоян ни изпраща с думите, че се надява храмът на духовността и вярата у хората да не е разрушен и да се намерят доброволци, които да помогнат черквата да бъде доизографисана и най-накрая да се здобие с иконостас. И да носят този репортаж наистина хората там, които работят за благото на всички, да получат едно рамо от още доброволци. България в 60 минути продължава след малко. Какъв ден е утре? Някои от вас веднага ще кажат, какъв глупа въпрос, събота е. Не, утре не е просто събота, а е ден за преброяване на връбчетата. Всеки от нас може да се включи в инициативата на Българското дружество за защита на птиците. Как и защо е нужно да го направим, ще ни каже Айше Сали, което е в Борисовата градина. Имаме ли връзка с нея? Добре, след малко връзката се е разпаднала междувременно. След малко се надявам да чуя звънкото гласче на Айше в ушите си. Преди това искам да ви кажа нещо чудовищно, което е на страницата на БНТ.
по светени БНТ Нюс. Трети Щъркил е бил отстрелян с пушка в Белозем. Това е едно пловдивско село, от което нашите колеги, нашия екип от Пловдив е правил репортаж, защото Белозем е много голямо село и то е познато като европейското село на Белия Щъркил. Съвсем наскоро имахме пряко включване, може би преди месец, за завръщането на щъркилите, за това, че си подготвят гнездата, за това колко много имаше там щъркилови гнезда. Но ето, че има хора, зверове, така без да преувеличавам, които си играят вероятно с настрелба и отстрелват щъркелите един по един, като третата птица вече е убита и е намерена в двора на местното училище. Именно там беше и прякото включване на нашия екип. Там има и най-много гнезда на прелетните птици. Най-вероятно щъркелите са простреляни с ловна или въздушна пушка. По случая работят полицията и екоинспекцията. И наистина и местните хора, и аз лично, и целият ни екип се надяваме от цялото си сърце тези така наречени образно хора да бъдат открити и да получат заслуженото и да си получат наказание. Но Айше е на линия, така че заповядай, Айше, да говориш за връбчетата и за това колко е важно те да бъдат преброени. Здравей, Мариана, и ние се загубихме за малко като връбчетата в парка, но отново сме тук. А ако се чудите защо днес съм с очила, то е за да виждам по-добре връбчетата, които са тук в парка. За съжаление, обаче, ако подходим към темата чисто по-радичковски, ние днес не успяхме да видим кацнал на едно дърво, но тук чухме чик-чирик. А защо е важно да ги приброим и защо това отнема само 10 минути, сега ще разберем от Елица Иванова, която е биолог от Българското дружество за защита на птиците. Здравейте! Здравейте! Да ни кажете, защо отнема само 10 минути това преброяване? Отнема 10 минути, за да не допуснем грешката, както говорихме в предварителния разговор, да не видим едновременно едно връбче в люлин и след това да преброим същото в дружба. Поради тази причина е много важно в рамките на 10 минути да се случва това преброяване. Как се случва то? Как може един човек да преброи за 10 минути връбчетата? Може да го преброи от всяка една точка, в която се намира. На терасата, ако е от първи до трети, четвърти етаж, може и навън на улицата. Спира се на едно място и се оглежда около себе си дали има връбчета в рамките на 10 минути. Много е важно да въведе и нулеви данни, т.е. за нас е важно на всички локации, в които нямаме връбчета, да бъде записан нулев резултат. По този начин ние разбираме какво се случва в рамките на тази точка. Какво всъщност показва липсата на връбчета на едно място, ако подходим съвсем сериозно към тази тема? Липсата на връбчета показва проблем. Най-вече шумово замърсяване много често. От миналогодишните преброявания, тъй като нашето преброяване се случва вече за пета година, става ясно, че около големи булеварди няма връбчета, т.е. не са засечени в рамките на преброяването, което означава, че шума е голям проблем и разбира се, връбчетата намират по-уютни и по-тихи места, за да прекарат своето развитие. С 30% намаляват връбчетата в световен мащаб, но какво е положението тук в България? В България нещата са малко по-различни. Леко стабилизира се популацията на домашното връбче. Наблюдаваме леко повишаване на полското връбче, което за нас са много интересни данни и именно затова призоваваме всички хора да броят връбчета, за да може да анализираме и да разберем по-детално на какво се дължи тази тенденция. И за последно, най-накрая да кажем, къде трябва да подадат данните за преброените връбчета? Вашите регистрации и данни за връбчета може да запишете в сайта vrabcheta.bg. А колко връбчета преброихте примерно през 2020 година? През 2020 преброихме 4628 връбчета. А къде повече броят хората? Най-вече в София. Но разбира се, за наша голяма радост имаше и на много други места. Надявам се тази година да имаме още по-пъстра карта с още повече локации на преброените връбчета. Много ви благодаря за този разговор. Може за да попиташ. Първа година и посланник на кампанията е... Давай. Да? Доизкажи се. Не искам. Слушам те, Мариана. Ами да попиташ... Исках да кажа, че за първа година посланик на тази кампания е актрисата Силвия Петкова, която също ще участва в броенето на връбчетата и която записа специално видео за нашето предаване. Предлагам да го видите. Да. Първо нея, после аз. Бъдете с нас.
Много е вълнуващо. Аз лично така обичам птиците много. Даже си имам тук професионален наръчник за различните видове птици. И възнамерявам още идното лято да водя Сива, моят син, по излети в гори, планини, където да се присъединявам към всичко, което правят приятелите ми от Дружеството за защита на птиците. А сега ви призовавам, драги ми господине, да преброим връбчетата заедно. Очарователна е тази Силвия Петкова, наистина, и посланията стигат до много хора. Исках да попитам, факта, че за щастие проблема с бездомните кучета и за нашето щастие на хората и за доброто на самите животни е решен. Обаче се увеличи популацията на котки. От тази увеличена популация на котки, дали не страдат и връбчетата и оттам да намаляват? Може ли така да има такава логика? Един въпрос от студиото. Става дума за това, че котките и популацията на котки се увеличи. Страдат ли от това връбчетата? Да, страдат всички видове, които се срещат в града. Котките са наистина невероятен хищник. Те успяват да се катерят по дървета, съответно нападат както възрастни индивиди, така и яйца и малки пиленца. Така че да, проблемът е много голям. За съжаление, изхвърлянето на животни води до нещастието не само на самите животни, а и засяга цялото биоразнообразие наоколо. А от колко до колко утре могат да преброят връбчетата хора? От 9 до 12 часа бихте могли да преброите връбчетата в рамките на 10 минути. Много ви благодаря. Както чухте, от 9 до 12 в рамките на 10 минути заставате където поискате и поглеждате колко връбчета има около вас. Важно е да подадете тази информация, защото и тяхното присъствие, и тяхното отсъствие, особено за биолозите, означава много и дава информация за природата и околната среда. Да, не само биолозите, за всички нас, изобщо за живота на Земята, защото и ние сме част от този огромен кръговрат и когато нещо липсва или нещо не е на мястото си, кръговрата и баланса се разрушава и страдат всички по веригата. Сега искам да ви покажа нещо друго, малко преди да се включи Калчо Петков. Наживо от Русе, понеже става въпрос за Русе, да ви покажа една от четирите пейки книги, които бяха така поставени днес в Русе на емблематични за града места в чест на Международния световния ден на книгата. Изключително красиви пейки. Има подробна информация за това на сайта ни BNT News. Така че може да прочетете и какво пише на тези пейки. Освен това, от Русе днес много новини има, защото са поставили и контейнери за стари дрехи и стари обувки. Русенци могат да си така събират разделно отпадъците от гардероба. Но сега думата ни е за храната, защото в Русе има кулинарно състезание за най-добри готвачи, в което участват отбори от професионалните гимназии по туризъм от цяла Северна България. А Калчо Петков е при тях, за да ни разкрие тайните на приготвянето на най-вкусните ястия. Калчо, изцяло е твое времето. Здравей, Мариана! Страхотни ястия приготвиха днес децата, които са тук в този хотел, в този ресторант. След малко ще бъдат класирани най-добрите рецепти. Но ние сме тук с господин Петър Атанасов, който е готвач и преподавател в гимназията по туризъм в град Русе. Защото, знаеш ли, много ми е интересно, когато някой каже, абе този едни яйца не може да приготви. Всъщност се оказва, че да приготвиш яйца е нещо много сложно. Така ли е, господин Атанасов? Но, да, яйцата са основата на много от рецептите, както при солените ястия, така и при десертите. Така че има си цяла наука за приготвянето на яйца. Така, вие сега ще ни приготвите поширани яйца. Поширани ми звучи малко изискано, но не е ли яйца по панагюрски? Ами, да, самото поширане, това е техника на приготвяне на яйца. Прави се в вода и сол. Нашите баби са ползвали тая техника. Аз също време ще приготвя бъркани яйца. Защото, знаете ли, винаги ми е било интересно, когато ходя на хотел, сутрин закуската, едни хубави такива изглеждат, мазни яйцата. Аз никога не съм можел да ги приготвя. Нека отидем да започнем да готвим с вас. Добре. Ние се започвате с пошираните яйца. Как се правят пошираните яйца?
Започвам с бърканите. Фушираните имаме тенджера с вода. Трябва да е на тихо кипение, да не е интензивно кипението на водата. Да слагам ли олио за моите? За твоите. Служи си олио. Достатъчно ли? Достатъчно е, да. Така. И сега, я дръжте малко микрофона, че аз няма да мога да се справя като вас едновременно и с... Лесно ли е като готвач? Ами не, момента... не е лесно, защото първо е много топло, второ трябва много бързо май да счукам тези яйца, че вместо бъркане ще станат като яйца на очи. И не знам дали ще се справя. Така ли е добре? Да бъркам ли? Точно така, бъркат се яйцата. Моята препоръка е също някаква, например, може да се добави, нали, мляко, сметана. Защо? Защото самите яйца искат и обичат влагата. Отивам за сметана. Говорете ви, защо? Да. Влагата е необходима за денатурация на белтъчините. Да, една лъжичка. Добре ли? Да, да. Така, за да може самите яйца да станат по-пухкави и по-маслени, както точно цитирате. Ами, момента не мога да хвана сега, кога да ги вдигна от котлона? Така че трябва още малко да изчакаме, да. Тая течната част, малко още една идея да намалее. Да. Готово ли? Вече трябва да ги спираме, тъй като са стигнали кулинарна готовност в момента. Махам, после ще ги покажем какво сме направили. Вие давайте с пошираното. Пошираното. Какво ни трябва? Яйца. Яйца, естествено. Сипваме яйцата във водата, нали, тя в момента може леко да леко ври в момента. Но не силно, нали, да кипи? Но не силно, да. По този начин, де-факто, стават и по-здравословни самите яйца. И аз харесвам, нали, начина, както старите българи са го правили. Не случайно за това яйца по-панагюрски са в националната ни кухня. Така че в момента белтъка почва да се готви и се забулват яйцата. А тук олио не слагаме? Олио, мазнина не се слага, да. И чакаме, де-факто, белтъка, когато почне да стяга и са готови вече за консумация. Добре, аз през това време в една чиника само да сложа моите бъркани яйца, за да видим как съм се справил и вие да дадете някаква оценка в къде да ги сложа. Дайте тук. Я дръжте малко микрофона. Вие през това време говорите... Ами, явно доста ви харесва. Роден сте за готвач. Мислите ли? Аматьор. Ама вижте пак как станаха леко спрестани. Наистина не може да бъде. Она е мъзнота, която... Мариана, ти би ли яла от тези яйца? Ма бих, бе, Калчо. Бих ти се доверила 120%, даже 150% за живота си бих ти дала в твоите ръце. Ти просто доказваш, че можеш всичко и ставаш за всичко. Така че в момента самите... не мога, след малко ще те поканя на ресторант. Така, ако вие желаете, нали, може да се добавяте към самите яйца сирене, може да се добавя кашкавал, стават едни разтегливи яйца. Така че затова не случайно казахме, че от яйца могат да се приготвят доста рецепти и вече, особено в домашни условия, всеки както си ги харесва. Така, аз ви предлагам вие да направите пошираните яйца, да ни ги донесете отвън на масата, да видим как ще изглеждат. Добре. Защото сега, Мариана, винаги съм искал да поканя теб и нашите очарователни редакторки в някой изискан ресторант. Но както може би те знаят и самата ти, аз винаги съм се смущавал в компанията на красиви жени. Затова аз ще премина леко обучение как трябва да се държа изискано в ресторант. И тук сме с Данчо, който ще ми покаже. Здравей, Данчо. Сега вече съм истински плоска. Така, ето кане се дама в ресторант. Да сядам ли? Така. Тук май и якито ми малко ще се намачка. По принцип, якито не бива да бъде поставен на стола. Затова нещо си има специално помещение, което се казва гардероб. Някой, ако ми го вземе. Никой няма да ви го вземе. Бъдете спокоен, ще го опазим. И когато напускате нашият обект, вие ще си го получите така, обратно. Сега, аз искам да поканя три красиви жени с мен. Трябва ли предварително да уточним кой черпи и кой плаща, за да не остане едно лошо чувство накрая с сметката? Винаги трябва кавалерът да почерпи дамите. Зависи също така и от самия повод. Така. Тук виждам някаква салфетчица. Какво правя с нея? Тази салфетка, която е поставена върху подложничния, идеята
на самата салфетка, когато сервираме чинии с съответната храна, да се отстрани самият звук, а другата с червена салфетка, която ви е от ваше ляво, тя е предназначена да си я вземете и да я поставите върху вашите крака, а не... А не тук отпред, така ли е, върху краката? Добре, слагам сега върху краката. А първо на дамите, мога ли аз да им сложа салфетката или те сами? Ако решите ги погледнете, разбира се. Иска ти се. Ах, бошка. Иска ти се ти да сложи салфетките на дамите. Тук чаша с коя... с коя да започна? В началото сервираме вода. Това е вашата водна чаша. И, водата безплатно ли или тя си е към плащането? В началото ще бъде безплатно, след това вече ще таксуваме. Хубаво е да уточняваме тези неща в началото. След това ние може да ви поднесем бяло, розе, вино, които са подходящи в този вид чаша. Така, аз не разбирам много от вино, но примерно на три жени какво мога да им предложа? С кое, примерно, те биха се напили по-бързо и с кое, примерно, биха се чувствали по-приятно, нали? Така весело да им стане. Всяка жена може да бъде омаяна с приказки и любов, а не с вино. Добре, тогава виното го махаме, ще излезе по-евтино. Повече ще трябва да поговорим. Какво, примерно, ти това го можеш, Калчи, ще ти е безплатно. Бяло и червено вино. Да, бяло и червено вино. Примерно бялото, когато са салат, ти бяло вино ли си поръчва? Зависимост от храната. В повече случаи бяло вино се съчетава с предястия. От пилешко, салати и друг вид кулинарни изделия. Няма ли да запалим свещичката, защото по някакво време цигара, ако запалим свещичката или не е удобно? Свеща тук в този случай не е за цигарата, а нейната роля влиза в един процес, който се казва декантиране. Нещо обидно ли е това или? Не, декантирането представлява един много интересен процес, в който прехвърляме виното от бутилката в самия декантер, като целта тук е да отстраним утайката. Защото няма да е много приятно, когато един клиент отпие вино с утайка. Това нещо се прави, като бутилката се поставя държим и тя трябва да бъде в това положение. Отдолу е свеща, която не нагрява, защото масово хората смятат, че нагрява. Това не е вярно. Целта на този пламък или тази светлина е да демонстрира движението на самата утайка. Когато утайката започне да приближава към самото гърло, ние трябва да прекъснем този процес, за да не остане утайката в самия декантер. Тоест, ето подобно така представлява самия процес. Сега, само да ми покажете накрая, как да покажа на сервитьора, че не ми е харесало яденето, за да мога пръвно да отбия малко от цената. Разбира се, заповядайте и ще ви демонстрирам. А къде изчезнахте? Калчо, Калчо, защо се правиш неударен? Да минем по-тънко. Като знам колко си галантен в действителност, защо се правиш на един байганьо? Ми кажи сега пред целия български народ тук да се излагаме. Абе, галантен, галантен, но когато ти бръкнат портфейла, цялата галантност отива по дяволите. И това си е така до някъде. Когато вече тук имаме поставена храна, вие сте приключили, както и всяка една дама. В този случай първо започвам с най-външните прибори, които са ни а не с най-вътрешните. Първо с най-външните прибори. Когато искаме да демонстрираме на сервитьора, че ние сме в момента в пауза, все още приказваме си в компанията, тогава не правим както масово се случва по заведенията по този начин. Това е грешно. Напълно грешно, подчертавам. Правилният подход, който може да направим, е когато вилицата и ножа се поставят в този следен вид. А когато не ми хареса, как поставят? Когато, в повече случаи рядко може да видим това нещо в всяко едно заведение, но когато ни хареса, правим тази следна комбинация. Тоест, ножът се поставя между острията. Така, добре, това е, имаме още много интересни неща. Ние ще продължим с Данчо и в други предавания. Мариана, това е, настъпи момента с плащането, махаме го. То беше за такива благородни цели, така че ще ти опростят сметката и яйцата. Само не видяхме да ти ги сервират, но наистина ще има явно втора част по така етикет на масата от инженер Калчо Петков на живо от Русе. И между другото, Калчо, опасна работа. Вие го знаете това, дори по-добре от мене. Направи от едни бъркани яйца изкуство, което обаче ни навежда на мисълта, че е добре да му отправим едно предизвикателство. Ще пратим цял екип в Панагюрище, подирите на оригиналните рецепти за яйцата по панагюрски. Останете си със здраве и хубава вечер. Ще се видим в понеделник.